Здравейте отново. При мен актьора дал гласа си на стотици герои от малкия и големия екран. Симеон Владов, който сега, както обещахме, ще ме подложи на детектор на лъжата. Моля те, не питай много неудобни неща. А, не, не, не. Полиграфа не може да искаш от него такива неща. Първи въпрос, започваме стандартните. С стандартните въпроси, за да калибрираме полиграфа. Добре. На 27 години ли си? Да. Добре, истина. Втори въпрос. Мъж ли си? Да. Лъжа. Шегувам се, мъж си. Трети въпрос. Имаш ли си гадже? Да. Лъжа. Всички знаем, че нито едно момиче не може да ти се върже. Така. Добре, сега минаваме към другите въпроси. Да. Обичаш ли кучета? Да. Добре, истина. Предпоследен въпрос. Обаче, чакай малко. Ти нали имаш котка? Котката? Да. Как ще го приеме това, че обичаш кучетата? Тя спря гледа предаването. Не, бе, в Търси се показаха една друга котка. Не, не, оттам нататък вече спрямо и говори. Ти мани да гледа предаването. Това е кошмар, пълен кошмар. Последен въпрос. Да. Истина ли е, че си най-добрия водещ? Да. Да, истина, истина. Истина. Машините ви го казаха. Машините. Така, айде, последен въпрос. Да. Вярно ли е, че черпиш всеки месец колегите си с пица, защото ги уважаваш и цениш? Истина е. Истина е. Истина е. Вярно е. Правиш го, защото искаш да те харесат. Ето това. Значи, ситуацията от Леля Майко стана... От 7 въпроса, 3 лъжи и 4 истини. Добре си. Браво. Ставам ли за политик? Ставаш. Ставаш от всякъде. От всякъде. Благодаря. Стиснахме си ръцете. Виж сега, много тайни излязоха наяве за мене и за това какво се случва тук. Къде се вика от Леля Майко стана Мама Мия? Да, положението е Мама Мия. Нали знаеш на италиански какво означава? Да. Майката. А, така ли това? Да, да. Значи толкова свободно използваме този израз, който значи това. Абсолютно. Мама Мия. Макар че... Те в реклами го има това. И много моля да се казва с двойно М. Мама Мия, а не Мама Мия. Сега ще разберем как се прави от самия Симеон Владов, защото сега ще чуем част от мюзикъла Мама Мия. Една много малка част. В нашото студио. Аплодисменти сега за Симеон Владов! Музика в сърцето е дар небесен, тя деня превръща в песен. Как ли се живее без ритъм, рима и стих? Без тях не би аз издържал до реза ми. Лаго наряза всяка песен и всеки. Мама Мия, Симеон Владов. Благодаря ти много, че ми беше на гости. Ние с Симеон ви оставаме за тази вечер, приятели. Това е всичко от нас по TV-то. Винаги може да се прехвърлите на PC-то, защото на BTV Plus продължаваме с певицата и модел Били Аниш. Утре сме тук с Маги Джанаварова и премиера от Прея и Вирго. Шоу!